О, майка му мръсна. И застанахме, връщай. Какво ста хора, само като изви? Както видите, това е първият Airsoft клип, че само че не на горна баня, ами на друг милсим терен. Лично на мен много повече ми хареса, надявам се клипа също да ви хареса, ако така пръщате по лайк и се абонирате с камбанка. А сега да видим какво съм направил. Добре, ръжкаме готов. Давай. Да. Верно ли са как стана? Не те държи. Добре, чакай, извинявам се. Значи, не. Стълбището е сеща стена. Влизаме на стълбището и нагоре има места. Стеф, хайде. Убит. Видях мотор не по-близо. Идва ли? Ето тук в група. Средата! Убиха ли? Айде, един замина. Втори замина. По-скоро да стане интересна игра да бутаме напред, защото тук... Ма дай отдолу, защото тук в училището ще те хванат. Значи, давайте. Не. Стеф, стълбите, бързо стълбите, много сме близко. Какво? Втори етаж. Аз те покрем докато притичиш. Ти ме покрем докато притичиш. Бързо. Бързо, тук се губим времето на открито. Тук е. Ляв ъгъл. Убит! Заложили са бомбата долу. Бомбата е заложена долу, от другата страна на пръста. Бомбата е долу, да. Да. Ай слизаме и да бутаме по нея с греш, не знам колко. Франц замина, има един в стаечките напред. Има ли? Зорката ми казва. Тихо. Стеф, давай. Стеф, качвам се. Оцели ли ме? Значи не знам, вижте не. Убит съм. Ще отидем да кажем на Стефчо и ще минем отзад. В гръб евентуално. Стеф, знаеш? Така. Значи те са
Колко сте тук? Те са на вторият етаж. Натам много. Така че по-скоро от тази страна да ги пуснем и да ги извадим. Стеф, ево. Стоп игра! Стоп игра! Куки ли? Пак ли е? Защо? Куки. Пак ли полицай, бе? И да, оказа се, че наистина са били дошли полицаи, само че просто мили на проверка и ни направиха проблеми и не оставяха да играем, за което евала, нали? Да продължихме с играта. Горе, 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 горе! Се правиш на тарикати. Умрех. Трябва да правим кардио, Стеф. Добре, аз съм тук, вика нещо ако има. Бате, верно ли? Убих го, добре. Сградата. Мен ли? Не. Тук ще да ги усети, ако бяха толкова близко. Убит! Убит, убит, убит. Шахта. Шахта, шахта, тук е. Стеф, идвай, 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 бързо, бързо, бързо. Идвай. Стеф, Стеф, от срещу стена. Можеш ли виж толкова? Е там, да. Не, ама няма ще караш толкова топчета върху няма. Убил съм го? Това всякото. Тук ти е направо да си. Я се тренирам с някъде столче. Ходим да го вземем. Столчето. Ма трябва да покриеш. Те идиот. Трябва да покриеш да не убият си взема кръството тук. Си седна и ще си пазва. Готовиш. Той цата го. Ние брат, всичките го изпоизбихме тук. Уния там. Ми да даде ясно тогава. Трябва май. Какво? Трябва май. Кой е? Седнал ли си? Да дойте. Няма да дойте седа. То как ще изпраши на фото, ще ни е майката и на двамата. Тихи! 5, 4, 3, 2, 1. Стеф, тебе убили? Не. И мене. Го, ако ще влизаш внимателно. Откъде? Джамека. Там нещо вземе, да посочи. Добре, стреляй го! На 3 се показваме и двамата и почваме да спавим в прозореца. Готов? 2, 3. Не е там. Изтегли се, бързо, изтегли се. Назад, назад, назад. Да, тук да го видим. Видяха ли? Какво направихме? Той да изкупсне назад. Добре, аз убих един. Той го върнахме отдавна. Чакай, какво става? Цицата!
Планът ни беше след респауна да минем от дясната страна на голямата сграда, но изненада, защото всички се отказаха и докато се усета, вече бях сам. И когато тръгвах да се прибирам и да сменям скапаната позиция, взех, че се пребих. Уф! Тежко! Тежко! Не! Ами оказа се, че не е било нищо, ами също съм си изкълчил глезена и вече трети ден по време на обработката ходя като пингвин и още около една седмица ще бъде така, надявам се до Коледа да ми мине. И страничният ефект от гледане на много Рамбо се прояви и аз реших, че мога да продължа да играя, дори да не мога да вървя. Идиот. О, видях го. Кога успях, бе? Още ли има там? Айде, аз го убих то. Добре, давай. Може пък и да е наша, бе, дева. Ми нещо търчи. Край. Ясно. Ето, то търчи. Край! И ето така завърши нашата четвърта игра. Започна се стъмва и не можахме да изиграем пета и завършихме 2 на 2, но все пак неделката стана уникално яка, особено на Мюсим теренът, въпреки кръкът ми. Надявам се отново да играем там. Също така се надявам, че първо ви е харесал. Ако така, пръсни поек и се абонирайте с камбанка и ще си видим следващия път. Чао!